Историята започва с мъж на име Рик и неговия партньор Шейн, които работят като полицаи в малко градче. По време на поредното преследване на престъпници, Рик е ранен и за известно време е в кома. След като се събужда на болничното легло, Рик не намира никого около себе си. Той излиза от болницата и разбира, че никой не е останал жив, а навсякъде е пълно с зомбите. Той се отправя към дома си, но жена му и детето му са изчезнали. Скоро среща Морган и неговия син Дуейн, които му помагат да се излекува. След като е възстановен напълно, те му разказват какво се е случило, учат го и как да убива живите мъртви. Рик и Морган се снабдяват с оръжие, като проникват в полицейския участък. След това Рик решава да тръгне да търси семейството си, а Морган му казва, че ще уреди някои неща и ще настигне Рик по-късно. Междувременно ни показват група оцелели, сред които се намират жена му Лори и синът му Карл, както и Шейн. Оказва се, че Шейн е излъгал Лори, той й е казал, че Рик е мъртъв и дори започват романтична връзка. На Рик му свършва бензинът и се налага да стигне до Аталанта на кон. Влизайки в града, той среща орда от зомбита, които го свалят от коня, но той не губи самообладание и се качва в танк. Героят осъзнава безизходното си положение и дори обмисля да сложи край на живота си, но в този момент поради останцията с него се свързва някой си Глен, който му помага да се измъкне от танка. Рик се добира до Глен и неговата група, но групата не го посреща много дружелюбно. Сред тях са Глен, Андрея, Тидок и Меръл, който се държи агресивно към всички. Бягайки от живите мъртви, те достигат до покрива, където между героите и конфликтният Меръл избухва спор. Рик го обезоръжава и го приковава с белезници за тръба. Групата измисля хитър план как да се спаси, намазват се с вътрешностите на живите мъртви и се добират до автомобил. Измъкват се, но оставят Меръл закопчан с белезници сам на покрива. В последните кадри на епизода ни показват, че той си е отрязал ръката и все пак е избягал. Групата оцелели се връща в основния им лагер, където Рик среща жена си и сина си. Жена му е леко в шок, защото е била сигурна, че Рик е мъртъв и точно за това е започнала своята връзка с Шейн. Тук се запознаваме с Дарил, който е брат на Меръл, Дейл, който е известен като местния мъдрец, и Керъл, жена, която е потискана и бита от мъжа си. От ревност Шейн насочва оръжие към Рик, докато той не го вижда, но това не убягва от погледа на Дейл. Героите искат да разберат дали съществува лек за вируса и решават да отидат в намиращият се наблизо институт по вирусология. Там те намират учен, който не знае как да се справи с вируса, и таймер, отброяващ времето до самоунищожение на комплекса. Малко преди взрива, ученият разкрива една тайна, която ще научим в следващия сезон, след което групата напуска комплекса. Не пропускайте да се абонирате за канала, за да разберете какво се случва и във втори сезон.